И ето, поне Цветан не верва, че ще излеят снимки. Да му направим един клип, живо доказателство. Къде сме дошле. Давай напред, айде. Ето, и стъпките се видят даже. Който не верва, вече да верва. И нема какво му казваш, нали се види? Я подскочи, ли те е страх? Абе, ще подскачи, я Не бе, така да се види, че си издобил кораж, не е страх. Да. Стига толкова. Стига толкова. Еми, много готино. Обиколихме целия язовир.